Момичета, дойде времето, в което леко по леко навън си се захлажда. Затова ние в Газела мислим за всички нас и за вас, разбира се. Представям ви една рокля, която сме изработили от памучна материя, която е подходяща за сезона есен и пролет. На зима хич не ви я препоръчвам, но пък знае ли човек, ако сложите един дебел черупогашник, който също може да намерите в Газела, със сигурност може да я носите. Роклята е с дължина около 125 см, има цепки в страниците, две удобни странични джобчета, V-образно деколте, което да направи вашето деколте прекрасно и, разбира се, еластична материя, такава с която ние всички обожаваме да бъдем. Това чудесно предложение може да откриете единствено и само в сайта, където да си с извивки не е срамно. Газела.bg. Ако виждате надписа наличен в магазина, заповядайте в град Варна и в град София, за да се добиете с тази рокля за преходния сезон. Ако обаче виждате надписа в предварителна продажба, това означава, че продължаваме да шием тези красиви рокли за вас. Изпращам ви най-сладките си целувки!